Преди десетилетия една от най-известните китайски писателки, Дин Лин, публикува един изключително драматичен роман. Как прекарах тези 20 години? Как живях тези 20 години? Джейси Аршанен за Магуола. Този роман е особено драматичен, защото говори за периода, през който китайската интелигенция е подложена на всевъзможни репресии през маоистския период. Харесва ми заглавието «Как живях през тези 20 години». Ще го открадна, образно казано, и ще го пренеса към друга реалност. Как се развиваше българският и как се развиваше хърватският футбол през тези 20 години? А защо 20? Защото през далечната вече 1998 година беше последното българско участие на световно първенство. През същата 1998 година беше първото участие на хърватите на полуфинал и не само това, за първи път спечелените от хърватите бронзови медали на световно първенство. Истински, с победа в малкия финал. Хърватите бяха окрилени и създадоха истинска футболна школа. Само обърнете внимание как реагира един от централните хърватски всекидневници на снощния успех. Това, което четете, са думи на хърватския вратар Шубашич, който казва: ние не сме огнени, ние сме луди. И казва още нещо, което е много симпатична закачка. Нашият отбор си има Златко, става дума за Златко Далич, техния селекционер. Неговото име не е Сребренко, което означава, че ще искаме около вратовете си да окичим злато. Това е амбицията на хърватите, да станат първи. Вчера имаме и български знак, който обозначава деградацията и демотивацията на българския футбол. В деня, в който хърватите се класираха за световен финал, най-обговаряният като отбор на народа футболен клуб Левски удари ново дъно, загуби с 1-0 от Вадуц. Вадуц Лихтенщайн. Както би се е получил един прекрасен анекдот, Вадуц Боц. Разликата е огромна. Хърватите имат национално самочувствие и енергия, а българите решиха, че качвайки се на онзи връх от 1994 година, могат да си останат там завинаги заключени, канонизирани като поколение, което след бронзовите си в кавички медали, защото загубиха катастрофално онзи финал за трето място срещу Швеция, могат да управляват футбола и то по начин, който не да го развива, а да канонизира онзи предишен отбор. Започнах с книга на Дин Лин, ще завърша с книга, само че на първия президент на независимата Хърватска република след разпада на Югославия, Франьо Туджман. Малките народи и великите идеи. Оказва се, че един малък народ като хърватите не просто може да има наистина велики идеи, но и да върши велики дела. А ние тук не говорим нито за идеи, нито за величие.